yine imanı ikrar ediyorum ki en son kitabı Kur'an-ı Müşer ve en son Peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselam. آمنت بالله وما جاء من عند الله، آمنت برسول الله وما جاء من عند رسول الله، آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت الحق. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Уважаеми брати и мусулмани, искам първо да благодаря на Джамийското настоятелство, което стана причина да се проведат тези срещи. Тази е поредната пета или шеста среща, и който е станал причина да ги има тези срещи. Молим Аллах Субхану ва Тааля да ги възнагради. И също така молим Аллах Субхану ва Тааля да възнагради тези хора, които присъстват на тази среща. Днес се падна моя чест да водя тази лекция. И темата, която съм подбрал, ще бъде около този месец Рамазан и уруче през този месец. Казва Аллах Субхану ва Тааля в Коран Керим: Я ейюхан насу инна халакнакум мин зикри ва унса وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. Аллах Субхану ва Тааля казва: обръщайте се към всички хора. О хора, наистина аз ви сътворих от един мъж и от една жена и ви направих на народи и племена, за да се опознавате. И най-достойният при Аллах е най-богобоязливият. Аллах Субхану ва Тааля е знаещият, всемъдри. От този аят разбираме няколко неща. Първото нещо, че Аллах Субхану ва Тааля сътвори всички нас от един човек, от Адем алейхиссалям и от неговата жена Хава. И оттам нататък Аллах Субхану ва Тааля чрез поколение на поколение умножи хората и станаха на народи, племена. Може да допълним нещо време на държави, на цивилизации, но единственото нещо, заради което Аллах Субхану ва Тааля или мъдростта, преди която е сътворил така хората, тя е единствена, за да се опознават. А опознаването става чрез комуникация, чрез диалог, чрез събиране на хората. По такъв начин става опознаването на хората. И най-достойният от хората при Аллах Субхану ва Тааля е най-богобоязливият. Това е мерилото, с което Аллах Субхану ва Тааля мери хората. Кои хора най-много обича Аллах Субхану ва Тааля от всички тези, които е създал? Тези, които са най-богобоязливи. И когато един човек разбере какво Аллах Субхану ва Тааля иска от него, или какво е мерилото, с което Аллах Субхану ва Тааля мери хората, тук виждаме, че единственото нещо е богобоязливостта. И именно един човек, за да се хареса на Аллах Субхану ва Тааля и Аллах Субхану ва Тааля да обича този човек трябва да се стреми
да бъде от тази група. А коя е тази група? Богобоязливите. Учените хора дават доста дефиниции какво представлява богобоязливостта. Хазрети Омер дава следната дефиниция. Когато го беше попитан какво представлява богобоязливостта, а то даде следния пример. Когато един човек се движи бос по една ливада и той се стреми да стъпва там, където няма бодли. И именно Омар даде тази дефиниция за богобоязливостта. Други хора казват, човек да вярва в Аллах, да изпълнява неговите повели и да страни от неговите забрани. И всички други дефиниции се въртят около тази ос. От този аят, след като разбираме, че Аллах Субхану ва Тааля обича богобоязливите, от тук виждаме нашия пратеник Мухамед алейхи салату ва селям да мотивира, да активира и да учи хората как да станат богобоязливи. Тъй като, за да може да спечелят тази заслуга, да бъдат най-достойните хора при Аллах Субхану ва Тааля. Аллах Субхану ва Тааля в сура Бакара в един аят, и който има връзка с днешната тема, че Аллах Субхану ва Тааля се обръща към вярващите хора. А то е следния. Я ейюхаллазина амену кутиба алейкуму сияму кема кутиба алаллазина мин кабликум лааллакум таттакун. О вярващи, предписано е на вас бдението, както беше предписано на хората преди вас, за да се побоите. От тук виждаме насоката как човек да стане богобоязлив. И именно, както казваме пратеника Мухамед алейхи салату ва селям, разбирайки тези неща, почва да мотивира, да активира и да насочва хората да извършват този ибадет с една единствена цел, да достигнат до това ниво на богобоязливост. В един хадис пратеникът Мухамед алейхи салату ва селям казва: ей хора, над вас се извиси сянката на месец Рамазан. Месецът, в който има нощ, която е по-хайрия от 1000 месеца. Месецът, в което Аллах Субхану ва Тааля направи пряко лично задължение говеенето за всеки един мюсюлман и мюсюлманка. И направи намаза през нощта, т.е. таравих намаз, да бъде като допълнителен ибадет. И този човек, който извърши едно добро дело, Аллах го записва, все едно, че е извършил фарс.
а който извърши фарс, се равнява на 70 фарса през другото време. И наистина този месец е месец на търпението, а търпението наградата му е дженета. Това е месецът на равенството. В този месец Аллах Субхану ва Тааля увеличава препитанието на вярващият. И който даде храна за разговяване на говеещ, му се пречистват греховете и се освобождава от джехенема. И на този човек, който говял, му се остава наградата и тя не му намаля нищо от нея. Казаха: о, пратеник на Аллах, при нас има хора, които не могат да го направят тези неща. Тогава пратеникът Мухамед алейхиссалату вассалам казва: който даде заради Аллах Субхану ва Тааля дори една форма, то печели тази награда. Ако не може да даде чаша вода или пък чаша мляко. И наистина този месец, първите 10 дена са милост, вторите 10 дена са опрощение и третите 10 дена са освобождаване от джехенема. И този, който има при себе си подчинени или извършват някаква работа и той бива милосърден към тях, Аллах Субхану ва Тааля ще му прости на него и ще го спаси от джехенема. И също така пратеника саллаллаху алейхи ва саллям продължава в този хадис: и се стремете да вършите 4 неща. Като първите 2 неща ще бъде доволен Аллах Субхану ва Тааля, а от другите 2 ще бъдете доволни вие. Двете неща, от които ще бъдат доволни Аллах Субхану ва Тааля, казвайте много пъти и постоянно словата Ла илаха илlallah, Мухаммед Расулуллах, а второто търсете опрощение от него. А другите 2 неща, които ще бъдат в полза от вас, казва: търсете от него дженета и търсете от него, за да се избавите от джехенема. И казва пратеникът Мухамед алейхиссалату вассалам: и този, който напои говеещ заради Аллах Субхану ва Тааля, Аллах Субхану ва Тааля ще му даде да пие от езерото Кеусер. И когато пие от това езеро, то няма да ожеднява никога и Аллах Субхану ва Тааля ще го вкара в дженета. Това са едни от нещата, с които пратеника Мухамед алейхиссалату вассалам искаше да мотивира и да накара хората да извършат този ибадет, за да може да достигнат това ниво на богобоязливост. Също така има и други предания, с които пратеника Мухамед алейхиссалату вассалам казва: говеенето е половината на търпението, а търпението е половината на имана. И всяко нещо, когато го извърши даден човек, Аллах Субхану ва Тааля му пише награда от 10 до 700 и увеличава на когото пожелая. Но единствено на говеещият Аллах Субхану ва
В едно предание пратеникът Мухамед алейхиссалату вассалам казва: наистина в дженета има врата, която се казва Рейян, и през нея ще влезнат всички говеещи. А когато влезнат там, Аллах субхану ва тааля ще ги зарадва с огромна награда. В друго предание се казва: за говеещият има две радости. Първата радост е когато разговява, а втората радост, когато срещне Аллах субхану ва тааля на киаметския ден и го вкара в дженета. В друго едно предание се казва, че самия сън, човек, когато спи, Аллах субхану ва тааля му го превръща в ибадет. В друго предание се казва, когато влезне месец Рамазан, се отварят вратите на дженета, затварят се вратите на джехенема, завързват се шейтаните. В едно друго предание Аллах субхану ва тааля в един хадис кудси се обръща най-вече към младежите. Казва: о, ти младежо, който си изоставил сладострастията заради мен, ти наистина се равняваш при мене на мелайкетата. Казва Аллах субхану ва тааля: унзуру иля мелайкети иля ибади терека шахватуху ва лаззатуху ва таамуху ва шарабуху мин аджли. Казва Аллах субхану ва тааля, обръщайки се към мелайкетата: погледнете към моето мелайке, което върши ибадет, който изостава сладострастията, сладостта и яденето и пиенето заради мене. В друг аят Аллах субхану ва тааля казва: فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُم مِّن قُرَّةِ أَعْيُنٍ جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. И хората не знаят какво е скрито за тях и каква наслада ще бъде за техните очи тази награда, която Аллах субхану ва тааля обещава в киаметския ден. Както видяхме в Коран Керим от аета, в който Аллах субхану ва тааля се обръща към вярващите хора: о, вярващи, на вас ви беше предписано говеенето, както беше предписано на предишните хора преди вас, с една единствена цел: да се побоите. По принцип, говеенето е труден ибадет. Може би един от най-трудните ибадети, по простата причина, че Аллах субхану ва тааля иска от хората, от нещата, които най-много обичат, и от нещата, които хората са привързани най-много. А това са тези три неща: сладостта към храната, сладостта към пиенето и страстите или сладостта към плътските наслаждения или най-вече към половия контакт. Човек, за да се реши тези неща да ги изостави, е много трудно. Но вижте Аллах субхану ва тааля как се обръща. Започва с: о, вярващи. Обръща се към най-ценното, което притежава един човек в земния живот, а това е вярата. Вярата в Аллах субхану ва тааля, вярата в неговите мелайкета,
вярата в неговите пратеници. Вярата в Кайметския ден, вярата в съдбата. И когато една вяра влезне в едно сърце, тази вяра почва да работи. Тя почва да произвежда. И именно Аллах Субхану ва Тааля, той най-добре знаеше хората и именно оттам започна. Той се насочи към сърцето, там където е залегнат имана, там където живее имана. Но това беше недостатъчно, тъй като Аллах Субхану ва Тааля знаеше, че ще бъде трудно и затова каза: вие не сте първите, с които ще правите този ибадет. Аз го предписах и на хората, които бяха преди вас. Тоест, имало хора, които са го вършили. Вие сте не първите. И затова за вас има модел, който да следвате. От друга страна, знаем, че именно шейтана най-дълго пробива от тези места. Аллах Субхану ва Тааля казва, човекът беше сътворен слаб. Хуликал инсану даифа. Човекът беше сътворен слаб. Но Аллах Субхану ва Тааля не искаше човека да бъде слаб, а искаше човек да бъде силен. И именно човек, за да стане силен, трябва да наблегне точно на тези слаби места. А тези слаби места единствено стават чрез говеенето. И затова пратеника Мухамед алейхиссалату вассалям казва, че се затварят и оковават шейтана посредством уручие. А това не значи, че човек си мисли, че шейтан е вързан, край и така нататък. Не. Човек, който говее, който се бори да бъде говеещ. По такъв начин става затварянето пътя на шейтана. От друга страна, виждаме, че месец Рамазан, той е месеца на промяната. Човек е слаб, за да стане силен, да стане силен в вярата, в богослужението, в ибадета, той трябва да мине през това училище, наречено Рамазан, да може да се възпита своята душа, да я превъзпита и по такъв начин човек да почне да продължи по-нататък. Имам Рабани казва в своето произведение на това, човек, както прекара месец Рамазан, така ще прекара цяла година. Ако един човек се е старал да прави ибадет, да говее, да чете Коран, да кланя намаз, да чете литература, която да му усилва имана, този човек и през останалото време от годината ще го прави това нещо. Но човек, който бил нахаян към месец Рамазан, не му обръщал толкова внимание и така нататък, той ще бъде нахаян и през останалото време. От тук виждаме важността на месец Рамазан и уручие, което се говее през този месец. И най-добре този месец го познаваха хората, които живееха по времето на пратеника Мухамед алейхиссалату вассалям. Както има предание от тях, че неговите сахабета, неговите сподвижници целогодишно живеят в този месец. Казва се, първите 6 месеца го чакаха да дойде, а другите месеци го изпращаха. И по такъв начин те живееха целогодишно с този месец, месец Рамазан, тъй като те знаеха неговата стойност и неговите резултати. Знаем, че от ислямската история много от събитията, битвите, които са провели през месец Рамазан, винаги мюсюлманите са били печеливши. Казва Аллах Субхану в един аят, ако помогнете на делото на Аллах,
и Той ще ви помогне и ще утвърди вашите стъпки. И има един човек, когато е говел, когато са говели, когато са служили на Аллах Субхану ва Тааля, Аллах Субхану ва Тааля ме дал тази победа, въпреки говенето, въпреки трудните моменти, Аллах Субхану ва Тааля ме дал победата. Дава победата на тези, които са заедно с Аллах, търсят Неговата помощ, постоянно споменават Аллах и по такъв начин печелят всичко това, което Аллах Субхану ва Тааля е го обещал. Но без съмнение, резултатите от богобоязливостта отново ги виждаме в Коран и Керим. В един аят Аллах Субхану ва Тааля казва и виждаме резултатите от богобоязливостта. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ وَلَكِنَّ كَذَّبُوا فَأَخَذْنَاهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Аллах Субхану ва Тааля казва: и наистина жителите на селото, на дадено село, ако бяха повярвали и ако бяха богобоязливи, наистина за тях щяхме да разтворим благодатта от небесата и земята. Но те взимаха за лъжа това, с което дойдаха, и Аллах Субхану ва Тааля ги взима с всичко това, което бяха придобили, и те бяха от губищите. В друг аят Аллах Субхану ва Тааля казва, като резултат от богобоязливостта: "Мен кане юмин биллахи вал йаумил ахир, ва мен яттaqi Аллаха ядж'ал лаху махраджа ва ярзуқху мин хайсу ла яхтасиб, ва мен ятаваккал ала Аллах фахува хасбуஹu, инна Аллаха балигу амрихи, қад джа'ала Аллаху ликулли шай'ин қадра." И в друг аят Аллах Субхану ва Тааля ни съобщава резултата от богобоязливостта. И този, който повярва в Аллах и в отвънния свят и бъде богобоязлив, Аллах Субхану ва Тааля за него ще направи от всяко нещо път за успех. И ще му даде препитание оттам, откъдето не предполагал. И който се повава на Аллах, той му е достатъчен. Аллах Субхану ва Тааля е този, който се изпълнява Неговата повеля. И Аллах Субхану ва Тааля направи на всяко нещо да бъде с мяра. От тук виждаме, че Аллах Субхану ва Тааля казва: ще дадем на препитание на всеки един. Тук препитанието не включва само ядене и пиене, а учените казват всичко това, което Аллах Субхану ва Тааля го дава на човек. Дали ще бъде имущество недвижимо като къща или пък движимо кола, дали ще бъде, включва пари, средства, включва деца, включва жена, включва всяко нещо. Аллах Субхану ва Тааля ни съобщава резултатите от този, който е богобоязлив. И именно идваме до този момент, че Аллах Субхану ва Тааля, той мери, единственото мерило, с което оценя хората, това е богобоязливостта. Виждаме пратеника Мухамед алейхиссалату вассалам, виждаме Аллах Субхану ва Тааля как хората да придобият или как тези хора да придобият тая богобоязливост, и най-вече чрез оръжие през месец Рамазан. И отново Аллах Субхану ва Тааля ни съобщава резултатите от тази богобоязливост.